За да определите списъка с контакти, с които вашето дете да се свърже бързо в случай на беда или друга опасност, влезте във вашия профил на my.beeper.bg. Изберете профила на детето си от Моите деца. Изберете секцията Безопасност. Пред вас ще се визуализира списък с контакти, към които ще се генерира едновременно обаждане, в случай, че детето набере краткия номер 000. Можете да добавите контакти към алармения списък чрез влачене с мишката, така наречената функция Drag and Drop. При активиране на паник номера, бипър ще набере едновременно всички номера, които сте включили в списъка за алармата, и ще свърже вашето дете с този от тях, който отговори първи. Ето как, с няколко движения, можете да си гарантирате, че вашето най-скъпо същество ще има бърза връзка с вас и другите членове от семейството винаги, когато изпадне в беда или усети приближаващата опасност. А вие ще знаете, че случаят е спешен. Как? Обаждането ще пристигне при вас от специалния паник номер 359 879 000 555. Всичко това, както и много повече, само с Viva Beeper.